Здравейте, пичове! Аз съм Дамастър и днес ще ви кажа една информация. Много бързичка е. Не снимам от моят телефон, на който канал ми се казва Никпук. Това е втория ми телефон, който е с... На моят телефон няма как да си сваля Mobizen, новата версия. Аз с този телефон мога. Сега ще спра малко на пауза. Клип. И информацията е, че исках да кача матч между Барса и Реал Мадрид, извинявам се. И си свалете и това приложение, много е яко, Ice Recorder, ето го и Mobizen, ето е FIFA 16 Ultimate Team, има ми шерит, ето го. Ето може да отидете и дори в YouTube, само да ви покажа информацията за Mobizen, какво може да прави. Така, може да изберете каквото си искате видео, примерно това, казвам. Вижте колко лайка има. Може да отидете и дори в Google. Отивате в Google. И ако искате, може да си свалите които си искате неща. Хора. Информацията е към 3 минути. Може да си свалите. Ако искате да си свалите хакната игра, отивате на този сайт android.onion.club. Ето примерно, чакаме да заредим. Това е хакната игра, мисля, че не. Ето това е хакната игра, за да се свалите. Чакайте малко. Ето като цъкате и ще ви се свали хакната играта. Ето примерно тази е хакната. Не ги знам другите. Ама са мега яки. Влезте в този сайт. Ще го напиша и в описанието как се казва сайта. И вие може да го напишете. В описанието ще напиша в описанието, да. Ще напиша. И си търсите някаква игра. За да си... И тези игри, които ги има тук, са хакнати. И за да искате да търсите още игри, ето тук. Натискате, цъкате 2. Не. Да. Ето такива неща ще ви излязат. Ето това беше. И хора, ще се опитвам и утре да кача клип. Не знам. Утре дали ще качваме клип. Не съм сигурен. Ето го и Mobizen. Натиснах настройките. И за да си... Тези, които имат по-нова версия на телефон. Тези, които не знаят, че имам такова приложение Mobizen. Ето. Пишете Mobizen Screen Recorder. Някои имат и Samsung. Може да напишете Mobizen Screen Recorder. Пишете for Samsung. Ето то ви излиза. При мен не е така, защото телефона ми не е такова за Samsung. Телефон ми не е Samsung, така че тези, които имат телефони с Samsung, могат да си го свалят. Също и този Mobizen може да си го свалите, който аз го имам. Прочетете и това. Трябва версията да ви е такава. 3.1.1
.65 Screen Recorder за популяризирана вид запис тенденции Game Up с 100 free. Това беше информация за Mobizen. Дано ви харесала тази информация за Mobizen. Дайте лайк и